Добре дошли! Много се радвам, че така отделихте от своето време, за да присъствате тази вечер на този вебинар. Както казах, казвам се Надя Колчева, психолог съм по образование, преподавател съм в департамент когнитивна наука и психология. От доста години преподавам на студенти и се занимавам с изследвания. Част от изследователската ми работа е свързана с конструиране, превод, адаптиране на инструменти, също оценка на детско развитие, в частност социални, емоционални умения, емпатия, както и имам доста така серия от изследвания, посветени на отношения между хората на различни нива, родители, деца, учители, ученици и така нататък. Тази вечер това, което ще ви представя е, както виждате и на слайда, тест за превенция на тормоза. Това е един от най-новите инструменти в тази област у нас, но и не само, тъй като, както ще видите след малко при представяне на инструмента, той е така доста нов. Един от новите тестове в портфолиото на Джунти Psychometrics. Малко увод в темата. Агресия, тормоз, кибертормоз, може би така, за част от вас, тъй като нямахме възможност да се запознаем и част от вашето ежедневие, ако сте в училище, като психолози или педагогически съветници. Това, което съм извадила тук са рових в интернет някои заглавия на новини от вестници. За съжаление, това е тема, която не е нова, но все още присъства много активно в нашето ежедневие. Да, не съм сложила тук за локали и така нататък, част от така новините през последните месеци. Както казах, темата не е нова. За съжаление у нас на този слайд, на следващия, нали, целта не е да ви давам толкова статистика, по-скоро някои тревожни данни. Нали, единият въпрос е дали тези случаи на агресия, конкретно в училище, се увеличават или не. Стигнах до тази статистика. Това са данни, които са подадени от МОН. Това са бройки. Не можах да намеря по-нови. Не знам дали изобщо ги публикуват. Това е в един отчет, който информация е изискана от тях. Или това е от едно изследване по-голямо, което УНИЦЕФ в България правиха. Доклада е доста голям, може част от вас да са се запознали с него. Извадила съм тези две-три графики по отношение на физическо насилие, емоционално насилие. Както виждаме, графиките са у дома, в училище, в общността. Емоционалното насилие е доста по-високи процента в училище в сравнение с другите области. По отношение на физическо развитие, не знам дали добре ми виждате екрана, но тук са почти 90 и няколко процента, които са сред ученици. Така че дори от тези два доклада виждаме, че цифрите не са толкова благоприятни. Така че в тази връзка, защо те за превенция на тормоза? Преди да ви разкажа за теста за превенция на тормоза, само така изкушението ми като преподавател, но не само от методологична, но и от практическа гледна точка, неразривната връзка между оценяването и интервенцията. Едно оценяване, което е доста по-точно, даващо ни надежна информация, би предположило една много по-точна интервенция, ако се стигне до там, но както и едни много по-ефективни мерки за превенция. Както казах, не само тези доклади, в училище също случаите са на ежедневна база, така че оценка и проследяване на състоянието, било то на отделни ученици,
отделни класове, в които, да кажем, вече има случаи на подобно поведение, или като цяло на отделните випуски, или защо не и училище. Подобна оценка би допринесла в значителна степен за това да се знае какво е състоянието и какво е необходимо да се предприеме. Както от гледна точка на превенция, така и, пак казвам, от гледна точка на интервенция, когато вече имаме такъв тип случаи. Скрининг, диагностика или проследяване, там където имаме, да кажем, вече предприета интервенция или определен тип мерки, или пък да преценим доколко ефективно е било това, което сме планирали по отношение било то на превенция или интервенция. Самия тест, това, което виждате като картинка, е снимка от това как изглежда самото ръководство и профилните бланки. Малко информация. Това е името на теста. Авторите са италианци. Както казах, е един от новите тестове в тази област. Виждате, че е създаден през 20-та година. Щастливи сме, че няколко години по-късно вече имаме и българската версия. Тестът е от категория С. Може би повечето от вас знаят тези категории на инструменти. Категория С е най-високата, която изисква и допълнително обучение. Теста си е на Джунти Psychometrics, както вече казахме. Самият тест е полупроективен. Възрастта, която обхваща, е от 8 до 18 години. Тоест почти целият диапазон в училище, виждате от 3 до 11-12 клас, може да бъде обхванат, децата да бъдат проследявани. Ниво на психосоциална дезадаптация, това е конструкта, който измерваме, но самият тест е системно ориентиран. Тук виждате житейски ситуации, но те са в различен социален контекст. Имаме и семейството, и училището, и връстниците. Онлайн, това, което съм ви сложила, след малко ще видим, не просто тормоз, но и отделни показатели, свързани с кибертурмоз. Така, проблемни взаимоотношения оценяваме, и то такъв тип, които могат да прераснат в тормоз. След малко ще видите една схема, която е по модел с тип взаимоотношения, които оценяваме. Самия тест казахме, че е полупроективен. След малко ще ви покажа и едно от стимулните табла. Те са 16 на брой. Не е дълъг за прилагане, т.е. относително кратко е също и времето за прилагане на инструмента. Черно-бели са таблата. Нарочно картинките са схематични, тъй като има фиксирани отговори, но ученика гледа таблото и избира отговор, който е най-близък до него. Различни са сюжетите. Както вече казах, обхваща различни социални контексти. Виждате в училище, в дома, в парка. 5 алтернативни, вече казахме, са отговорите. Това е едно от таблата. 5 варианта на отговори, но те са в типа адаптивни реакции, неутрални реакции или дезадаптивни реакции. Ученикът преценява кой от отговорите е най-близък до него и съответно този отговор отбелязва. Както вече казах, освен тормоз, т.е. имаме и кибертурмоз, за съжаление с все по-големия достъп до технологии, социални мрежи, все по-ниската възраст на децата за достъп до такъв тип и телефони, и социални мрежи, риска от кибертурмоз също драстично нараства. Така че в този тест, тази нова тенденция, също можем да проследим. След малко ще видите, не само с един, имаме един показател, но имаме и допълнителни качествени показатели. Системен подход, оценка на ученика, но също така, освен на отделния ученик, можем да правим и обобщени оценки на цял клас, на цял випуск, дори да може да имате поглед
на състоянието на цялото училище. Зависи, нали, ако някой от вас отговаря, например, само за прогимназиален етап или за начален етап на обучение, може различен тип анализи също да се правят. Обективност на оценяването. Първо, със сигурност трябва да отбележим, че това е директна оценка, като учениците сами отговарят, гледайки тези табла, могат да са на хартия или онлайн също е вариант, след малко ще видите на следващия слайд. Полупроективни, което позволява детето, нали, не е някакъв стриктно фиксиран отговор, така че това детето да има някакви съпротиви или да сподели за един или друг тип поведение, се минимизира значително. Именно през този полупроективен подход, който е заложен в инструмента. Вариантите за администриране на хартия, т.е. тези табла са направени в протоколна бланка, която е като малка книжка. На всяка страница има отделно табло. Учениците гледат таблото и отдолу са вариантите на отговор. В същото може да е и в онлайн форма, където просто ученика гледа таблата на компютър и отговаря. Удобството е, че ако имате нужда да оцените поведението на определено дете, може само то да попълни бланката, било то на хартия или на компютър, но когато правите масов скрининг, съвсем спокойно в групов формат може да бъде пуснат инструмента, т.е. в клас, влизайки, раздавайки протоколните бланки, например, или ако някой от вас реши да ползва само онлайн формата, също може в групов формат успешно да се приложи в училище, да кажем в компютърния кабинет, където да бъдат заредени линкове и всяко детенце да попълни онлайн. Това е линка към онлайн портала на Джунти Тестинг. След малко ще видите, има опции за различен тип доклади, които могат да се направят. Това, което съм ви сложила: ръчна администрация, присъствена, дистанционна и така нататък. При онлайн формата има различни варианти за попълване. Да кажем, присъствената самооценка е примера, който ви дадах при вас в кабинета, ако това е едно дете, или в класа, ако го правите с цял клас ученици, да кажем в компютърен кабинет. Дистанционната самооценка, това е форма, където може да изпратите линк и детето отделно да попълни теста и да отговори на въпросите. Само 16 табла са, около 20-30 минути оптималното време, дори по-малко от един учебен час. Може да се използва както за скрининг, така и за проследяване на ефективността от определени интервенции, включително, т.е. в случаите на изготвяне на определени оценки. Също този тест може да бъде един от инструментите, които да използвате. Отново тук имате сайта. Обработката е онлайн, което също е едно от предимствата. Аз съм сложила няколко слайда с предимства, но ще го кажа и сега. По отношение на обработката, особено когато се прави тестиране сред повече ученици, т.е. имате не един или два случая, да кажем, правите скрининг на няколко класа, на цел випуск или повече паралелки, независимо дали ако е онлайн попълнено, разбира се, данните са в платформата, дори обаче и да не е децата да попълват инструмента на хартия, много бързо се въвеждат отговорите. Когато имате данните в платформата, много лесно се експортират и различен формат на доклади. Два типа интерпретативни доклади има, т.е. имаме индивидуален доклад, сложила съм ви скриншотове, получавате цяла бланка, която е след малко ще видите, титулна страница, точно коефициентите, имаме един общ коефициент, който е количествен, но имаме и 4 типа качествени оценки, които също отразяват системния подход, който вече споменах.
Това е модела, по който се интерпретират отговорите, т.е. имаме част, която е свързана с адаптивни отговори, т.е. да кажем, децата демонстрират просоциално поведение по част от сюжетите, които са им представени, сигнал за внимание. Тук вече е и частта, където можем да насочим нашето внимание и да видим кои са тези сцени или приоритетно да кажем дали сцените свързани, да кажем, с семейство или свързани с взаимоотношения с връстници, ни дават такъв тип сигнал за внимание, вече сигнал за интервенция. Тук имаме доста по-високи стойности и отговори, свързани с дезадаптивно поведение. Това е скриншот, просто съм извадила, даже не е целия, просто да придобиете представа как изглежда един такъв доклад. Това е подреден файл, казах, че съм сложила скриншотове. Индивидуален доклад, такъв индивидуален доклад може да генерирате за всяко детенце, независимо дали е отделен случай, с който работите, или определени деца, или за всяко едно дете от класа, ако, да кажем, сте го пуснали в групов формат в целия клас. Заглавна страница с информация за детето, обяснение, нали, на страницата какво е доклада, кратка стандартна интерпретация в зависимост от резултатите, които са получени. В те оценки това, което виждате, общ профил, т.е. общия бал, който е стандартизирания коефициент, количествен, който е получен. Също това е придружено с кратка интерпретация и какво означава този резултат. На следващата страница са вече тези качествени, 4 качествени показателя. Показател за кибертурмоз и също 3 показателя, които са за кибертурмоз, но вече имаме в училище, в семейство и с връстници. Ето ви го отново, много удачна връзка на оценката, която може да направите с практиката, защото това може да ни даде много точни насоки, приоритетно кои са областите, да кажем, с най-висок резултат и това да насочи вашето внимание в последствие при консултиране или бъдеща работа с ученика. Кои са областите, които имат най-голяма нужда от вашето внимание или ви дават сигнал за внимание. Това, което горе в дясно виждате, зелено, жълто, оранжево, червено, това са различните степени по модела, който преди малко видяхте, като те вървят от адаптивни до дезадаптивни поведения. Това пък е модел на групов доклад. Както казах, групов доклад може да генерирате на различни нива. Ако това е един клас, може за целия клас, в случая примера, който ви даваме за един клас. Но дори да сте пуснали теста сред няколко паралелки, спокойно може дори за цял випуск да генерирате такъв общ доклад. Както може да го делите, да кажем, само момичета или само момчета, или ако е необходимо да давате някакви данни, дори и по механизма, който е за тормоз на Министерството, имайки тези данни, лесно може да генерирате различни формати на анализ за, нали, било по класове, по випуски и така нататък. Подобно имате общ профил, само че това вече е за класа. Отново имате стандартния показател, който количествен, който е вече за целия клас, не за ученика. Качествените показатели за кибертурмоз са разбити също по училище, семейство, връстници. Тази линия от зелено до червено, която ви дава на какво ниво е риска от тормоз за класа като цяло. Имате и кръгова диаграма, която ви е пък разпределение на резултатите. Всичко това е придружено с кратки стандартни интерпретации на всеки от показателите, които се получават. 2-3 слайда, няма да злоупотребявам с вашето търпение, само за
отделните характеристики, администрация, качества, бърз, лесен, удобен, както видяхте, 16 табла, но те са конструирани по начин, по който оценката е директна, полупроективна, така че детето спокойно да може да даде свой отговор на съответната ситуация, която е представена. Не трябва нищо да разписва допълнително, тъй като имаме фиксирана скала за отговор. Както вече видяхме, тя обхваща различен тип поведения. Администрирането е много гъвкаво, индивидуално, групово, на хартия, онлайн, различни варианти. Подходящ е не само за деца с типично развитие, но включително и деца, които имат определени дефицити. Тоест, нали, аз споменах до този момент определени случаи. Да, ако имате деца, които са с агресивно поведение в определена паралелка или по-конфликтни, или съответно деца пък, които са има някакви индикации, че може да са с дезадаптивно поведение, но включително и деца с специални образователни потребности. Разбира се, зависи степента и типа, но могат спокойно също да попълнят теста. Така, самостоятелно или в комбинация с други инструменти, дори да правите скрининг по механизма, спокойно може да комбинирате TPB, било то с въпросниците, които са заложени по механизма на професор Калчев, или ако имате отделен случай, т.е. да комбинирате TPB с друг инструмент, ако е необходимо такъв тип оценка да се направи. Холистичният подход, който вече 2-3 пъти споменах, тъй като първо, сцените обхващат различни сфери от живота на детето, но и показателите, които получаваме, също ни дават информация за, както казах вече, семейството или взаимоотношенията с връстниците в училищен контекст, така че пък това ни дава както много по-прецизна оценка, така и много по-точни насоки, на които можем да се опрем за бъдеща работа. Риска от тормоз, кибертормоз, дезадаптивното поведение, емоционалния климат в класа, ниво на функциониране, тук отново може да е индивидуално или вече групово. Класовете са различни, т.е. може да имате, да кажем, класове, където да имате деца с определен тип поведение и там да има нужда да насочите своето внимание. Пускането на TPB първо е кратко и след това би ви дало доста добра картина на децата в класа. Качество и стандартизация, както вече стана ясно, тестът е адаптиран и валидиран за България от миналата година. Психометричните характеристики са много добри. Това, което виждате тук отново като картинка, има си ръководство, което си е на български. Имате пакет бланки, както казахме, формата на бланките може да е на хартия, може и да е онлайн. Насоки и съдействие, допълнителни материали при работа с електронната платформа. Тя е много лесна, интуитивна, но така или иначе Junti Psychometrics предоставят и разписано ръководство, какво да се ползва, докато ако сте нови и трябва да първа да се запознавате с нея. Тук може би да отворя една скоба. Акцентирам върху това, че инструмент е адаптиран и валидиран не само за това, че е много важно ние като професионалисти да използваме такъв тип инструменти в нашата практика, но също и според последните промени на наредбата за приобщаващо образование, там една от последните промени всъщност е свързана именно с това. Практиците, които правят оценка, независимо в случая говорим за превенция на тормоза, но препоръката е там, член 76, няма да цитирам алинеи, също за използване на такъв тип инструменти. Нали, това е част и от нашата професионална практика и етика. Администриране и обработка, различни формати, различни варианти, различни нива на генериране на доклади. Наистина много лесно, с цел да
обслужи практиката и да е в помощ на а, вас, практиците. Идентифициране на отделни на деца, определяне на потенциални участници в ситуации, информация за работа с детето, насоки за работа с класа, както вече казах. Част от тази гъвкавост и тези предимства на теста са свързани и с начина, по който е конструиран, коефициентите и информацията, която дава. И други възможности, естествено, в зависимост от практиката и това, което имате нужда, в зависимост и от случаите, които имате. Както казах, може и съвместно с други инструменти или в рамките на една оценка също да намери приложение. Материалите, споменах ръководство, пакет протоколни бланки, които може да закупите на хартия, може да бъдат и в онлайн формат. Там се закупуват пък кредити. Ако имате въпроси, до тук съм готова да отговоря или може би от това, което чухте набързо, какво ви хрумва по отношение на теста. Може да сканирате QR кода. Сложила съм ви линка. Това е линк за автоматично получаване на вашите отговори и кода, но с телефона, ако сканирате QR кода, сега ще мина директно на... Ето тук може да видим вашите отговори. QR кода го имате и тук за ваше улеснение. За измерване на нагласи още не знам, трябва да го разгледам по-задълбочено. Давайте смело, ако ви хрумва нещо. Както разбира се, може да се включите и с въпроси. Набързичко исках да ви представя теста, за да не злоупотребяваме с вашето време тази вечер. Така че ако нещо съм пропуснала или съм минала много набързо, няма проблем директно да се включите и с микрофон. До тук имаме 3 отговора. Добре. Увеличиха се отговорите за скрининг, да. Както казах, това е чудесно приложение. Може да го пуснете, тъй като е кратко времето за администриране, може да го пуснете в началото на учебната година, след което да имате определени дейности, ако имате някаква програма за превенция или пък, т.е. ако имате прилагане на определена интервенция, разбира се, било то с определени ученици или с определени паралелки, в които имате случаи. След това също може отново да пуснете теста и да измерите, нали, доколко е ефекта. Агресорите жертва. Тук има един въпрос, как ще получим достъп. Предполагам достъп до инструмента. Тъй като инструмента, както вече казах, е от категория C, т.е. вие си закупувате ръководство и бланки от Junti Psychometrics. Необходимо е обаче да минете и обучение за работа с теста. Тестове, които са от категория C. Това са инструменти, които независимо от квалификацията, която имате, разбира се, дори не само бакалавърска, но и магистърска степен, необходимо е да се запознаете по-подробно с самия инструмент, с неговото администриране и прилагане. Може би да ви кажа за самото обучение. Сложила съм основните раздели, които се разглеждат в него. Разделено е на 3 части. Основни понятия и концепции. Доста общо е зададена темата, но си говорим за агресия, тормоз, кибертормоз, техни характеристики. В отговорите някой беше използвал агресори, жертви, различните роли и така нататък. Втора част, която е
по-разширено представяне на самия инструмент, включително работа с онлайн формите, как се прави обработката на резултатите онлайн, генериране на протоколи и насоки и за превенция и интервенция. Това е една част, която обикновено в такъв тип обучение не присъства, но още при замисъла на това обучение тя е разработена, така че да улесни и да направи по-лесна връзката между теста, теорията, която разглеждаме, и практиката и практическите приложения, които може да осъществите директно в училище с ученици. Било то на индивидуално или на групово ниво. Да, тук нямаме повече отговори, може би въпроси. Няма проблем да се включите директно с микрофон и да попитате. Това са и контактите на Стефания Семова, която няма проблем да се обадите, да напишете имейл, за да получите и повече информация. Това е във връзка с въпроса за достъпа. Добре, ами очаквам вашите въпроси. Виждам, че в чата Силвия е писала, че за сега не. Нямате. Надявам се това, което съм представила, да е било достатъчно информативно. Разбира се, за съвсем първоначална ориентация за какво е теста, за какво би могъл да ви послужи, какво приложение може да има в вашата работа. Ще получите също може да получите и презентацията с това описание, това, което ви беше представено. Благодарим. Някои от вас вече почнаха да пожелават лека вечер. Благодарим, че се присъединихте. Приятна вечер. Ще ви бъде изпратено и видеото, и тази презентация, съответно да можете да ги имате при себе си и при необходимост да реферирате към тях. Всичко добро, хубава вечер! Лека вечер. Благодаря за включването и аз.